Информационна кампания. Информирани потребители за прозрачни и достъпни социални услуги. Проектът се реализира от Асоциация Човешки права стъпка по стъпка с финансовата подкрепа на Община Варна. Центъра за хора с увреждания във Варна е филиал на Националния център за социална рехабилитация. Той е нов тип институция за социално обслужване и социална интеграция на хора с физически увреждания. Центъра се помещава в триетажна сграда, адаптирана за трудноподвижни хора и хора в инвалидни колички. От 10 години ние предлагаме социални услуги на хора с различна степен на увреждане на опорно-двигателния апарат. Това са хора с намалена работоспособност в различна възрастова граница. А в този център, който вече в годините прераства в център за хора с увреждания, всички в общността го познават така, те самите хора с физически увреждания намират наистина своя втори дом. Центъра представлява комплекс от социални услуги, които включват различни дейности. Тук до голяма степен е застъпена рехабилитацията за хора с придобити увреждания във всичките им форми. Тук в голяма степен е застъпена рехабилитацията. Рехабилитация във всичките й форми. Социална рехабилитация, психологична рехабилитация, двигателна рехабилитация. Именно чрез двигателната рехабилитация се спомага на хората с физически увреждания. Било то с пасивни или активни упражнения, упражнения с уреди и на уреди, чрез масажи, да могат да възвърнат своите двигателни способности. Психологичната рехабилитация тя включва формиране на умения да се справят с социалната изолация. Формиране на умения за решаване на техните лични проблеми, проблемите им в общуване и много други. Една от интересните и желани дейности в центъра е осмислене и организиране на свободното време на хора с увреждания, техния отдих и развлечения. Това се постига чрез включване на клиентите на центъра в различни културни, спортни и развлекателни прояви и програми. За да се организира подобно нещо обаче, е необходима предварителна подготовка и организация от страна на персонала. Тук работят трудотерапевт, психолог, рехабилитатор, социален работник и компютърен специалист. Капацитетът на центъра е 30 места. Кандидатстването в центъра става с молба до дирекция социално подпомагане. Тази молба се разглежда от дирекция социално подпомагане, изготвя се социален доклад и на базата на този социален доклад директора на дирекция социално подпомагане издава заповед за ползване, на потребителя вече на тази социална услуга. И на базата на тази заповед, идвайки тук при нас, всяко едно лице получава адекватна помощ, като предварително му се изготвя индивидуален план, оценка на нуждите, оценка на потребностите и възможностите. И на базата на потребности и възможности вече се прави тази социална оценка, изготвя се индивидуален план за грижи, съответно се включват хората в групи и се работи. Искам да кажа, че групите също се сформират. Уважаваме тяхното желание, в зависимост от възрастови особености, от интереси. И така са сформирани 4 групи.
И тези 4 групи работят по индивидуални програми и отделно са разработени пък групови програми, за да могат да се включват в различните видове дейности. Дядо Цветан Годарков не използва осигурения транспорт. След дълго боледуване, сега той се чувства много добре. В групата с другите клиенти на центъра забравя за незгодите на живота и на преден план оставят само доброто настроение и времето прекарано тук.